Затъпихах тоалетната в морга за втори път в целия си живот и сърцето ми буквално спря от ужас. Аз съм полицай с десетки години стаж, често посещавам аутопсии и видях неща, които биха разкъсали нервите на всеки нормален човек, но днес се озовах в ситуация, която ме накара да искам земята да се отвори под краката ми. Днешното пътуване до обекта отне 1 час и половина, безкрайно време по празни пътища. Не бях ходил до тоалетна преди да тръгна от дома си, защото бях в пълна готовност за работа. Менструацията ми започна внезапно точно по средата на шофирането, превръщайки обикновеното пътуване в истински ад и спешно състояние. Когато пристигнах пред сивите стени на моргата, имаше нужда от незабавен достъп до тоалетната, но тялото ми вече не можеше да изчака нито секунда повече. Познавам това място добре от 5 или 6 годишни пътувания и знам всеки джил в него, но днес всичко се обърна срещу мен. Накрая успях да вляза вътре, затворих тежката метална врата зад гърба си, но след това се случи катастрофа от космически мащаб за моята гордост. Тоалетната просто не искаше да изтече водата, независимо какво правех с ръцете си и как молих Вселената за помощ. Опитвах с четка, опитвах да я разклатя силно, но всичко се провали трагично пред очите ми. Исках да умра от срам точно там в този студен и бездушен каменен куп. Затворих бързо капака върху огромната бъркотия и просто си тръгнах, оставяйки след себе си доказателство за моята слабост. Само няколко души присъстваха в коридора, така че знаеха кой го е направил с погледите си. Бях твърде засрамен да кажа нещо на чистачите или да поискам помощ, защото лицето ми гореше от стигма. Все още гледах аутопсията през цялото време, докато се чувствах невероятно виновна и неспокойна в дълбината на душата си. Един работник за подготовка си тръгна внезапно заради проблем с почистването точно след като аз излязох от стаята. Той се върна ядосан и потърсващ, но щастливо нищо не ми каза директно в очите. Мисля, че сигурно знаеше точно какво се случи и просто предпочете да мълчи, за да запази малкото мое достоинство пред останалите колеги в тази студена стая на смъртта.